Една от задачите на вещите лица беше в присъствието на адвокатите на страните да се отворят прословутите флашки, бяла и черна за всяка секция, и да се провери тяхното съдържание, дали същото е манипулирано. Оказа се, че при още отварянето на първите флашки се натъкнахме на няколко факта. Първо, за пореден път липсват 17 флашки. Миналия път липсваха 13, които бяха намерени. Пример. В едно мазе ли бяха намерени? Си ги намери някъде, вероятно в мазето. Сега обаче някъде в мазето са се загубили други 17 флашки, което е така най-озадачаващото, че 15 от тях отново са от район Слатина, една от Красно село, една е от Люлин. Оказа се също, че от предоставените флашки около 396 са манипулирани, ще кажа какво имам предвид, но около 304 секции са дадени или само бяла, или само черна. А съобразно действащия закон и изборните правила, за всяка една машина трябва да има 2 флашки. В 16 секции пък има 3 флашки, което е силно озадачаващо, защото по закон трябва да има само по 2 флашки. Какво всъщност беше установено по отношение на тези 399 флашки, за които аз нося даже приложение 2, в което вещите лица за всяка една флашка са направили конкретен анализ. Съобразно действащите правила, утвърден механизъм, флашките се зареждат с файлове, които трябва да носят датата на изборния ден. Това е 5 ноември 2023 година, като има 5 файла, един от тях е нулев, който трябва да показва 0 в началото на деня и който трябва да носи часа 7:00. Тази дата? Какво се случи? За най-голямо мое изненадване, защото още първия ден бях там, изведнъж се оказа, че ние сме в ерата на китайското летоброене. Отваряйки някои от флашките, изведнъж се установи, че датата не е 7 ноември 2023 година, а забележете, 55 814 или 55 815. Това е четено през Windows системата. Когато се чете през Linux, се оказва, че датата е 19 януари 2038 година. И от тук започват множество комбинации. В някои от флашките са модифицирани, манипулирани и 5 файла. Манипулирани. Повтарям. Значи това, което успяхме да установим, консултирайки се с специалисти, което разбира се вещите лица ще обяснят в зала, тогава, когато имаме модификация на датата, това означава, че е променено съдържанието. Сигурно ли, че когато датата е променена, е променено и съдържанието? Няма друго обяснение, ще кажа защо. Тъй като и някой си е писал каквото си иска. Това ли ми казвате? 396 флашки са с променени дати. Останалите не са. А при положение, че имаме един механизъм, който би следвало да се прилага при подготовката на флашките, буди недоумение как тези 396 флашки изведнъж са се оказали с години, които не съответстват на реалните години. Именно за това ние считаме, че тези флашки, които са с подобни дати и с подобно съдържание, са компрометирани. Още повече, че имаме ситуации, в които във фалш паметите има нулеви файлове с нулеви резултати. В хартиените протоколи има посочени резултати или обратното. Когато имаме една подобна модификация на електронния носител, много трудно би, и това забележете, че в 100% от случаите е модифициран нулевия файл. Точно този, който в началото на изборния ден трябва да сочи нули. Тоест с това с нулите започва изборния ден. При тази една ситуация могат да се правят различни спекулативни изводи. Аз не бих искала да налагам своето мнение, но бих могла да кажа, че съвсем обосновано мога да направя предположение, че тези файлове не са били нулеви в началото и след това се е наложило да бъдат модифицирани, за да бъдат приведени в някакъв богоугоден вид. Вие говорите за изборна манипулация, адвокат Христова. Това изглежда от думите ви до този момент. За съжаление... Слушам ви много внимателно. Значи, не бих могла да квалифицирам това като изборна манипулация. Ма казвате, пипано е. Някой е пипал. Значи, това не е мое мнение. Това е мнение на вещите лица, които ще го изразят, предполагам, в зала, че има модифициране. Модифицирането означава, че
Флашката е променена във времето. Кога е станало това? Дали преди изборния ден или след изборния ден, това много трудно може да се установи. Но така или иначе този проблем го има. И при наличието на този проблем... Това звучи смущаващо, така както го казвате. Някой променя резултатите с немалко флашки. Именно това искам да кажа, че звучи смущаващо. И именно на базата на това, на тези смущаващи факти, ние правим извода, че не сме против машинния вод. Но смятаме, че този машинен вод има редица недостатъци, които се коренят в това. Ще кажа следния факт. При наличието на 1600 машини са преминали одит само 6. Това е крайно недостатъчно, за да може от една такава извадка от 6 машини да се прави извод, че всички останали машини са достатъчно надежни. Другото, което е, не са сертифицирани целият софтуер, който фактически обслужва машините. Бих задала следния въпрос. Защо софтуер е направен така, че когато в информационно обслужване се приемат и се отварят флашките, се отваря само файла с резултатите, а не се отваря нулевия файл, за да се види как е започнал деня и дали там има нули, така както би трябвало да е. Така че нашата цел не е да саботираме машинния вод, както ни обвиняват колегите, а да поставим, да ударим камбаната на тревогата, че трябва да се вземат мерки самия машинен вод да бъде проведен при ясни правила, при добра сертифициране, за да може наистина хората да бъдат убедени, че това, което гласуват, реално се отчита че в някой не манипулира гласа им. Някой не манипулира вода, защото, извинявайте, но за мен този начин на оформяне на флашките не ни гарантира, че това са действителните резултати. Може да се спекулира в различни посоки. Как така сега са изчезнали нови 17? Преди това бяха 13, бяха намерени в едно мазе. Да. Сега финално нови 17, различни от онези 13. Това, което искам да кажа, в 16 пък има 3. В 16 секции има по 3 флашки. Къде са се появили тези плюс не мога една да кажа, флашки? Това трябва да отговори ЦИК. Извън бялата и черната има следваща, трета. Че там отчетността и съхраняването на изборните материали не е на необходимото ниво, за да се получават подобни аномалии. Ще има ли основание от всичко това, което казахте до този момент, за касиране на изборите? Да се отворят чувалите и да се брои бюлетина по бюлетина? Значи, за това, което аз казвам, не е необходимо да се отварят чувалите и да се брои бюлетина по бюлетина, тъй като ние не оспорваме хартияния вод. Тук става въпрос за следното. За машинните разписки и за машинния вод. Ако има разлика от машините и хартията, очевидно има някаква манипулация. В резултатите, в гласовете, в този контекст. Това ще стане ясно на 26 април, тогава, когато се коментира експертизата и тези въпроси, които вие задавате, ще бъдат зададени на вещите лица и получим техните отговори. Тогава евентуално би могло да се премине към броене на бюлетините, тъй като това е една процедура, която има изключително рестрикции по отношение на нея. Допуска се много рядко, но ако има достатъчно сериозни основания, би следвало тя да бъде допусната. А що се отнася до крайния резултат, думата ще има съда. Лично аз смятам, че при наличието на подобни модификации, много трудно някой би се ангажирал с категоричното становище, че резултата е бил такъв, какъвто хората са отразили чрез своя вод. Ще има и следваща инстанция, ако съдът допусне, че има основания за касиране на изборите. И обяви вота за недействителен. Има още една инстанция. Това е Върховният административен съд, който ще постанови окончателното решение. Разбира се, всички ще се съобразим с него. И това отива някъде към есента, най-рано, така ли? Трудно ми е да прогнозирам сроковете, по-скоро може би до края на лятото, защото сроковете по изборните дела са съкратени. Те не са такива, каквито са по АПК и ГПК и при тяхното спазване би следвало началото на лятото, т.е. до края на този... Да има решение на вас, евентуално. Именно, да, евентуално.